Здравейте хора! В днескашното видео ще играя Brawl Stars и ще се опитам да дигна биги на престиж 1, но не знам дали ще ми стигне времето, сега съм ограничена на това на Т, на първо ми остава още половин час и ако не успеем днеска ще направя клип как утре дигам. И ще има още едно видео, трябва нещо не стои, добре, чакай да го започнем. Ето и вече влизаме в първата игра. И като дигна бигото, вече на 20. Играем с Биби, да? Как точно ми ударих, ако мога да... Showdown, main zero. И чат, че ето ми следващата игра. Да видим сега. Нали, първата направихме на второ място. И ето обаче не е толкова зле, ама искам първо да реша. Ама ти искаш да досаждаш, а? Было малко по-сложно. Здесь, окей, чак, найс. I'm a lean bean projection machine. Bubble trouble! Somebody. You made a big mistake! Малко по-трудно се бия бил. Да. Добре, чат.
ще се набра. Найс, чат. Найс. Найс! Майка, тази игра Майка, тази игра вкачи. Найс, чат. Найс. Добре, чат. Super rare. Добре, ето ни чати в следващата игра. За другите ми оставаше доста малко време. 15 минути. Mr. Bat wants to play. Watch it, nerd! Mr. Bat says hi. Имам штучка на ръчно умря сякаш. Избягнах му на пера. Честно да ви кажа, тази игра на доста найс. Абе, чак имам шанс да видим, но сега не виждам някакъв много културен се. Надявам се. Добре, да видим сега. Пера. Найс, чат, найс. Найс, чат. Вече съм 800. О, 6-7! 6-7. Чат, ето ми в следващата игра. Така. Искам да един на ден, защото ще е добре. Грешка, кров, грешка. Това е за стратегията. Това никой не го е видял. Добре, чат. Ето скачаме в следващата игра и да видим. Просто знаеш, с Манди беше добре. Аз не че аз не съм бил. Малко не съм бил. Hey, show some respect. Изгабрен. You made a big mistake. Face bubble. Да. Добре се слагам. Айде сега да добре, че тази игра също не съм завели. Дойдем. Дай на майна. Оп. И тя идеално ми беше много. Обаче перал са супер чмал, то така. Сложничко да го кажем ще бъде. Аз са перал са супер, това е уникално много. Добре,
Добре, найс. Мисля да супер, сега вече много огромни шансове за мен. Найс, бе, чат, найс, бе, кой е най-добрия, бе, брат? Добре. И чат, ето ни в следващата игра. Да видим сега. Какво станем? Какво ще става, ако не става? Я не знам чат. Това е мое, заре. Ладно са, ладно. Колко супер е! Matchup. Найс, чат, найс. Елементарна победа. Easy win, чат, easy win. Найс, чат. Добре, трябва да още една игра за 900. Добре, чат. Шоудаун сме. Да видим сега. Найс, чат. Елементарна победа. Добре, имам 500 PowerPoint. Добре. За сега 907 купи биби. Но, даже да се унбоксим. Добре, 100 кредита. За Синхиус. И добре, чат, това беше днешното видео. Надявам се да ви хареса много. И като цяло майче има още една част. Как дигам. Явно ще има още едно видео. Явно ще има още едно видео как ще дигам, нали, бибито на престиж 1 и бибито ще ми е 20 престиж. И така, това беше. Надявам и просто се харесай. Ако искат, ако ви е харесало, така да абонирайте се за канала и чао!